биологичното земеделие, което развива фирма Калула 84 от град Генерал Тошево, област Добрич, изисква нови агротехнически решения в отглеждането на културите. Такова решение иновативните земеделци са намерили в приложението на микробиалния тор от Sumitagro – Mycoapply Endomax. Милена Минчева внимателно е следила развитието на посевите и е убедена в ефекта от суспензионния прах, който съдържа размножителен материал от голям брой видове микоризни гъби. Благодарение на микоризата, растенията са получили в пъти повече вода и хранителни вещества. А това е незаменимо предимство в сушева година като тази и много ясно се вижда, като се сравнят третираните площи с контролата. Ползите от Mycoapply Endomax са неоспорими. Увеличена коренова маса, ефективно хранене и по-добър воден режим на растенията през цялата вегетация. Mycoapply решихме още миналата година, когато бяхме на специално събиране с група земеделци по обучение в новите продукти на различните фирми в град Варна. Там се запознахме и с представителя на Sumitagro, господин Михов. Презентацията беше много добра, където веднага ме плениха с възможностите на самия продукт. Той изключително се използва върху кореновата система на растението, още в зърно и при подходящи условия, но се оказа, че дори и при засушаване самия продукт даде много добро отражение върху растенията, както на царевицата, така и на слънчогледа. Тази година ще го приложим и при пшеницата още в ранна есен. След съответно закупуването на Mycoapply, всъщност наблюдавахме много сериозно развитието на третираните и нетретирани части от полетата, както за слънчогледа, така и за царевицата. Външно, надземната част, общо взето нямаше никакви промени. Така че бяхме малко притеснени. В момента, в който започнахме да следим и кореновата система, се оказа наистина драстична разликата. Вече при всъщност спиране на валежите, защото последния валеж, който е бил тук, беше май месец. От тогава към днешна дата не е валяло, а виждате зад мен слънчогледа е зелен и свеж, така че има възможности още за събиране на килограми. Действително кореновата система се разви много добре. Явно е получила максимални сили, за да стигне и по-голяма дълбочина, така че растенията са здрави. И съответно очакваме наистина много добри резултати в края на сезона. С цялото си желание да проследим развитието на третираните и нетретирани растения, сме извадили корени от третираното и нетретираното поле, както при царевицата, така и при слънчогледа, където разликата е видима в по-доброто влияние на Mycoapply върху растенията. В стремежа си да намеря най-добрите продукти за нашата земеделска дейност, сме използвали и други гъби, които да спомогнат за развитието на растенията в екстрени условия, както е сушата. В интерес на истината тази година имахме още едно поле, с което беше трептирано с друг препарат, но тук специално при Mycoapply се вижда най-видимо ефекта от самите гъби. Така че общо взето наистина се спираме на този продукт с надеждата, че ще ни спаси от засушаването и промяната на климата.